Здравейте на всички! Студент съм във Висшето училище по застраховане и финанси. Добре дошли в канала. Тук ще ви разкажа за следването ми и за другото ми аз – фотографията. Днес ще се потопим в завладяващия свят на фотографията. По-конкретно, как е започнало всичко и какво трябва да знаете като начинаещи. Така че, ако някога сте се чудили как от улавянето на моменти с фотоапарат с дупчица сме стигнали до правенето на зашеметяващи снимки с смартфон, значи сте на правилното място. Да започнем. Фотографията е на повече от 180 години. Пътешествието започва в началото на 19 век. Първата успешна снимка е направена през 1826 година от френски изобретател на име Жозеф Нисефор Ниепс. Той използва техника, наречена хелиография, като заснема изображение върху покрита с битум плака, за което е необходима 8-часова експозиция. Представете си да седите неподвижно в продължение на 8 часа, само за да направите снимка доста по-различно от днешните мигновени снимки. С течение на годините технологиите се развиват бързо. През 1839 година Луи Дагер представя дагеротипията, с която се получават по-ясни изображения и се намалява времето за експониране. Приблизително по същото време Хенри Фокс Талбот разработва каотипни процеси, което води до концепцията за негативи и позитиви. Тези нововъведения поставят основите на съвременната фотография. През 20 век филмовите фотоапарати стават популярни. Те бяха преносими, достъпни и лесни за използване. Но в края на 20 век се появяват цифровите фотоапарати, които отново правят революция в фотографията. Цифровата фотография ни позволява да виждаме снимките си незабавно, да ги споделяме онлайн и да ги редактираме лесно. И така, какво означава това за вас като начинаещ? Днес не се нуждаете от модерно оборудване, за да започнете. Вашият смартфон е мощен инструмент. Ето няколко прости съвета, които ще ви помогнат да започнете. Научете основите на композицията. Използвайте правилото на третините. Представете си, че разделяте кадъра на 9 равни части и поставяте обекта си по тези линии. Съсредоточете се върху осветлението. Доброто осветление е от огромно значение. Естествената светлина е най-добрият ви приятел. Практикувайте и експериментирайте. Направете много снимки, пробвайте различни ъгли и вижте какво работи. И това е кратко въведение в завладяващата история на фотографията и няколко съвета за начинаещи. Не забравяйте, че всеки започва от някъде, така че грабвайте фотоапарата или телефона си и започнете да запечатвате своя свят още днес. Ако това видео ви е харесало, дайте му палец нагоре, абонирайте се за още фотографски съвети и коментирайте по-долу. Какво искате да научите по-нататък? Благодаря за гледането и щастливо снимане!